Програмата съдържа продуктово позициониране. Вие гледате Клуб Нюз. Десертът. Гледайте Клуб Нюз, десертът. Здравейте! Тази седмица изобилстваше от разнообразни културни събития съвсем празнично. А днес ще ви покажем събитието на седмицата, което съвсем спокойно може да бъде наречено най-очакваната класация на годината. Тази за най-елегантни българи. След това Уляна Чан ще ни въведе в света на технологиите и ще ни даде няколко празнични, практични съвета. От мен приятна вечер! Теодора Духовникова, Евгения Живкова, Ива Екимова и Мариан Кюрпанов. Това са най-елегантните българи за 2013 година в конкурса БГ Модна икона на Академията за мода с председател професор Любомир Стойков. Новите носители на приза БГ Модна икона за 2013 година бяха избрани след онлайн гласуване и от експертна комисия на Академията за мода, включваща 40 водещи модни и лайфстайл журналисти. Основните критерии за избор на най-елегантните българи са изискан вкус, модерен стил, безупречна култура и професионален успех. Церемонията по връчването на наградите и гала-спектакълът с модни дефилета ще се състоят на 17 декември. Месец декември дойде, а с него и празничното настроение. Вие сте с Техноновини, аз съм Уляна Чан. Днес ще ви дам уникални предложения за страхотни подаръци. Защото кой не обича подаръците? Представяме един наистина вълнуващ вариант. 65-инчовия 3D LED телевизор с резолюция 3840 на 2160 и 2D към 3D конвертор. Уредите с 4-ядрен процесор и с възможност за мултитаскинг са последен писък на модата сред взискателните потребители. Предлагаме да видите варианти с два вградени дигитални кабелен и ефирен тунери, вградена камера за управление с жестове, разпознаване на лица и дори гласово управление 3D Sound. А второто ни предложение – мултимедиен таблет. Съветваме ви да се спрете на модели, които ви лишават от дилемата таблет или Windows PC. Има решение и за комбинация. Моделът носи със себе си следните преимущества за взискателния потребител: USB 2 порт, Micro HDMI порт, слот за Micro SD карт памет. В комплекта се включва и докинг клавиатура и стилус S Pen. Така се разделяме, но само до следващия път, когато, повярвайте ми, ще съм заредена отново с свежи предложения, с които да зарадвате любимите си хора. Програмата съдържа продуктово позициониране.